Какво правиш? Защо подхранваш страстта? Мастурбацията облегчава ли или всъщност налива масло в огъня? Защо не подложиш очите си на глад от примамливи сексуални образи и тогава да видим какво ще стане? Мисля, че посланието е най-ясно тук. Преобразявайте се, като променяте начина, по който мислите. Започни да мислиш за жените по различен начин. Не ги гледай на нивото на градния кош. Гледай ги в очите, като истински човешки същества. Добре дошли в предаването «Чиста страст». Аз съм водещият Дейвид Кайл Фостър. Гостът ти днес е християнският психолог Стивен Атърбърн. Стив е автор на една от най-успешните книги по въпроса за зависимостта от порнография и секс с заглавие «Борбата на всеки мъж». Тя е толкова успешна, че довежда до появата на книги като «Борбата на всяка жена» и «Борбата на всеки млад мъж». Преди интервюто Стив ми намигна и каза, че следващата му книга ще бъде «Борбата на всяко прохождащо дете». Не се смейте. Както върви тази страна, в близко бъдеще може да има нужда от такава книга. Стив разглежда робството на порнографията и на други видове неморалност не само от клинична перспектива, но се позовава и на теологичното си обучение, както и на личния си опит на освободен от Бога от тези неща. Ако вие или ваш близък се бори в тази област, ще е добре да се заслушате в Стив. Борбата на всеки мъж от Стивен Артърбърн. Всеки мъж ли води борба? Не. В щата Айдахо имаше един човек, който никога не се е борил с това, но с изключение на него всеки в голяма степен се бори. Всички се изправяме пред това и трябва да вземем решение относно похотта и сексуалната чистота. Едно от нещата, които помагат много на мъжете, е да помислят какво правя. Защо подхранвам страстта? Мастурбацията облегчава ли или налива масло в огъня? Защо не подложиш очите си на глад от примамливи сексуални образи и да видим какво ще стане с този неконтролируем, удивително силен сексуален порив? В книгата се казва да подложиш на глад сумиста, защото в крайна сметка ще се озовеш със сексуален порив с размерите на сумист, който не можеш да контролираш. Много мъже го направиха и видяха, че работи. Той е като рестартиращ ключ. Друго нещо е просто балансиране на погледа. Да не се чувстваш длъжен да гледаш всичко, което ти попадне пред погледа. Това даде на мъжете тема за разговор, както и неща, които да направят, и те започнаха да преживяват победа. Не знам защо Бог позволи аз да участвам във всичко това, но съм толкова благодарен, че имам дял, защото е много забавно. Всъщност е много сериозно, но аз пътувам. При мен идват жени и със сълзи ми благодарят, че съм им върнал съпрузите. Просто е невероятно, като видиш какво влияние може да окажеш върху една двойка, когато мъжът реши, ще живея така, както не съм могъл досега. Ще го направя, каквото и да ми струва. От физиологична гледна точка, какво правим, за да помогнем на настроението ни да остане стабилно? Да не се увличаме и да лъмтим за разни неща, които ни удовлетворяват физически. С други думи, ако ядеш само нездравословна храна и кръвната ти захар е ту-горе, ту-долу, това ще повлияе на желанията, на лъмтежа и похотта. Важно е. И що се отнася до ума? Ето къде, според мен, се прилагат неща като балансирания поглед. Използваме ума си и се стремим да пленим всяко нещо, което се появи в ума ни. В Римляни 12:2 се казва, в превода на Message Bible е казано доста по-точно. Преобразявайте се, като променяте начина, по който мислите. Наистина е важно, защото не променяме нещата, за които мислим. Ако някой каже,
Ще се опитам с всички сили да не мисля за тези неща, за тези снимки и списания. Не, няма да стане. Ще си мислите за тях, ако ги гледате. Но ако започнете да променяте начина, по който мислите, например, когато си помислите, това на снимката не е човек, който печели милиони долари, като ми показва тялото си. Това е едно отчаяно момиче с наранена душа, което сигурно е имало ужасно детство. Тя е нечия дъщеря, нечия сестра, Божие творение. Сигурен съм, че в нея има креативност, неща, които може да прави, но е хваната в капана на порнографията. И когато аз купувам това или го гледам, аз съм част от тази индустрия. Ще направя всичко възможно, за да спася тази дъщеря. А тя е Божия дъщеря. И така започваш да мислиш по различен начин за момичето. Не ги гледай на нивото на гръдния кош. Гледай ги в очите, като истински човешки същества. След това какво правим, за да задоволим и да нахраним душата? Тук идва връзката ни с други хора. Връзка, която ни насърчава и изгражда. Това става и когато ни задават трудните въпроси. Аз не мисля, че можеш да се погрижиш за своята душа, ако си изолиран и не си свързан с други хора. Особено в случаите, когато има много натрупан срам. Начинът, по който можеш да се освободиш от срама, е като говориш с някой, споделиш с някой и щом го направиш, ти се отваряш за нещо друго, а не това непрестанно контролиране на проблема. Не мислиш само как да го овладееш, а се отваряш за съвсем различен живот. Чувала съм хора да ми казват колко се радват, че са се откъснали от порнографията, защото това ги е въвело в живот на отговорност, възстановяване, развитие на характера и ги е свързало с други хора. Ако си бил изолиран в своята сексуална зависимост или похотливост, трябва да решиш. Моята задача е да намеря някой, с който буквално да мога да споделя всичко от живота си. Това може да отнеме година или две, но ще го направя. Това ще е заниманието ми извън работата ми, новата ми професия, да намеря човек, с когото да се свържа. Това е безценно. Намираш някой друг и скоро ще имаш малка група от 3 или 4 души. Но ако по някаква причина това е невъзможно, намери начин чрез технологиите да се свържеш с други хора по този въпрос. Помисли само, никога преди не е имало възможност както сега да намериш мъже, които да искат да споделят, да се свържат с теб, да те насърчат в областта на сексуалния морал в интернет чрез най-различни форми. Една от най-популярните християнски книги по въпроса как да намериш свобода от сексуална зависимост е борбата на всеки мъж да спечелиш войната с сексуалните изкушения победа след победа от Стивън Атърбърн и Фред Стокър. Всъщност, Стивън и други автори са написали цяла серия от такива книги за мъже и жени, млади и стари, от които са продадени над 3 милиона копия. Наскоро серията излезе с нови допълнения, които включват работна тетрадка с добавки за новото поколение. Този феноменален бестселър съдържа разказите на десетки, които са избягали от капана на сексуалната неморалност и представлява подробен практически план за всеки мъж, който се стреми към сексуална чистота. Борбата на всеки мъж съдържа работна тетрадка и специален раздел за жени, с цел да им помогне да разберат и да подкрепят мъжете, които обичат. За да получите книгата, идете на purepassion.us. Мисля, че от това прозрение се нуждаят неженените мъже, а също и жените. Но митът, че можеш да живееш по този начин и след като хапнеш от сватбената торта, всичко ще бъде различно и няма да имаш такива желания, че всичко ще се промени, е лъжа. Тортата няма да промени нищо. Мисля, че дори ще разпали зависимостта още повече, защото ще имаш големи очаквания. От друга страна, срамът е по-голям. Мисля, че решаването на проблема трябва да е
преди женитбата. Не трябва да има предбрачно съветване от доверен съветник, без да бъдат разглеждани въпросите за похотта, порнографията, емоционалните връзки, сексуалната история, всички тези неща. Защото ако не се разгледат, те ще доведат до проблеми по-късно. И накрая човек ще си каже: ето с какво се борех и не казах на никого. Моето минало беше много объркано. Бях ерген, но много отрано имах връзка и то с женена жена. Ужасни неща. Имах безразборни връзки и дори едно момиче забременя. Аз платих за аборта. Всичко съм описал в книгите. Ако живееш със срам, има само две причини. Първата е, че не си предал напълно греха си на Бога и не си приел Неговата прошка. Или все още се занимаваш с такива неща и е хубаво, че чувстваш срам. Ти получаваш сигнал, че трябва да се включиш в програма по възстановяване или духовно обновяване и растеш. Трябва да направиш нещо, за да промениш своя живот. Едно от нещата, които мисля, че трябва да бъдат казани в тази област е, че не трябва да се срамуваш или обвиняваш, когато си изкушен. Изкушението не е грях. Някой, който не го разбира, може да се опита да те обвинява. Не е грях. Всички ще бъдем изкушавани. И въпросът е: какво да правиш с изкушението? Понякога ще се справиш с него перфектно, а понякога може да се поколебаеш за миг. Важното е да не се срамуваш излишно, когато си засипан с толкова много изкушения. Бог не иска да живееш с този срам. Не знам дали някой треньор би излязъл пред отбора си преди да играят и би казал: хайде, момчета, излизаме да играем и не забравяйте колко ужасно изглеждахме миналата седмица, как посрамихме семействата си и хвърлихме укор върху училището. Излизайте и мислете за това, фокусирайте се върху това, изпитвайте срам и нека да спечелим този матч. Никога не би постъпил така. Не мислете, че и Бог го прави. Мисля, че Бог изчиства досието ти. Вярвам го. Когато казва бели като сняг, вярвам, че греховете стават бели като сняг. Не тъмносиви, а бели като сняг. Това, за което Бог ни призовава, е да живеем свободни, а не сковани, да бъдем честни и открити. Хората казват: какво да кажа на детето си? Кажи му: не лъжи. Когато започнат да задават въпроси: не лъжи. Отдели минутка и помисли дали, ако споделиш, това няма да заздрави връзката с детето ти. И дали няма да те освободи от срама и от скритата тайна в семейството. Да попитаме Дейвид. Какво общо има между личностите, сковани от срам и сексуална зависимост? Има едно нещо, което е общо между сексуално пристрастените. В някакъв момент в детството си те са приели и продължават да вярват, че са лоши, непълноценни и неспособни да бъдат нормални или приемливи. Живеят в постоянно състояние на срам и себеосъждане, не само поради греховете им, но имат някаква вътрешна нагласа, че са безнадежни жертви на мощни тъмни сили, от които не са защитени. Фрази като «нямам право да се чувствам така» или «аз трябва» доминират речта им и често са индикатори за личност, скована от срам. Християнският психолог Джон Смелтър описва такива личности последния начин. Те угаждат на хората, идеализират интимността, взаимоотношенията и приятелството. Представят ги за повече, отколкото са наистина. Те знаят как да общуват, само ако могат да спечелят някого, ако могат да спечелят отклик от някого. Те обаче получават внимание от другите в отклик на тяхното действие, а не на любов. И все пак непрестанно полагат усилие, за да спечелят внимание. Често стават самотници, които се опитват да се представят по-добре от другите. Когато някой се опита истински да ги обича, те не могат да приемат любовта и вярват, че не са я заслужили и затова е невъзможна и нереална. Вътрешно си казват: ако ме познаваха, нямаше да ме обичат. Или
Ако ме познават и ме обичат въпреки това, правят голяма грешка. Постоянното прилагане на Божията любов води до изцелението на такъв човек. В началото те се дърпат недоверчиво, преживяват агония. Не забравяйте, че тяхната личност е била обзета от самосъжаление през по-голямата част от живота й. И накрая пред тях изплува новия им образ, представен директно от Бог или чрез вас. Изцелението се случва, когато кажете на сексуалния зависим, че го обичате въпреки техния грях. Когато чуят Бог да им казва, че ги обича в молитва или хваление. Когато отново и отново размишляват върху стиховете, които говорят за тяхното достоинство и стойност в очите на Бог. Когато някой ги научи как да устояват на лъжливите мисли и ги заместят с истината, разкрита в Божието Слово. Когато някой ги насърчава и им показва как да вземат правилното решение в лицето на изкушението и обесърчението. Когато обзетият от срам човек най-сетне реши да бъде като дете пред Бога в смирено предаване, зависимост, вяра и обич, ето там намира изцелението си. Една от най-популярните християнски книги по въпроса «Как да намериш свобода от сексуална зависимост» е «Борбата на всеки мъж да спечелиш войната с сексуалните изкушения, победа след победа» от Стивън Атърбърн и Фред Стокър. Всъщност, Стивън и други автори са написали цяла серия от такива книги за мъже и жени, млади и стари, от които са продадени над 3 милиона копия. Наскоро серията излезе с нови допълнения, които включват работна тетрадка с добавки за новото поколение. Този феноменален бестселър съдържа разказите на десетки, които са избягали от капана на сексуалната неморалност и представлява подробен практически план за всеки мъж, който се стреми към сексуална чистота. Борбата на всеки мъж съдържа работна тетрадка и специален раздел за жени, с цел да им помогне да разберат и да подкрепят мъжете, които обичат. За да получите книгата, идете на purepassion.us. Всичко започва от един принцип – фундаментална истина, която идва от Писанията. И началото не е в Новия Завет, а в Стария. Ако погледнем в живота на Йов, ще видим как той взема решение да не гледа наляво и надясно, а да продължи да гледа напред. Какво предизвикателство да не позволим да има и намек за сексуална неморалност в живота ни. Това са принципи, изпитани във времето за сексуален морал. В живота на Давид, който е голям пример, ще видим, че повече от достатъчно никога не е достатъчно, когато си сам като мъж и не си отговорен пред никого. Обичам този пасаж, в който се казва след една година, във времето, когато царете отиват на война, Давид остана в Йерусалим. Мисля, че точно там той загуби способността си да устоява на изкушението. Не беше свързан с други, не вършеше работата, която обичайно вършеше. Искам да поговоря за това, че в Стария Завет може да не схванем принципите за сексуален морал. Но когато отидем в Новия Завет и там Исус казва неща като: чули сте, че е казано, чули сте, че е казано, не прелюбодействай. Боже мой, тук, 2000 години по-късно, виждаме хора застанали пред олтара и се вричат, че телата им никога няма да правят секс с друг човек, но не посвещават нищо друго в този брак, освен телата си. Тук Исус разнищва въпроса. Ей, чули сте за прелюбодейството, но аз ви казвам, че дори ако погледнете жена похотливо, ето, ние говорим за едно и също нещо. Много лошо, че не сме променили брачния обет да включва този принцип, на който Христос ни призовава. Не само това, което тялото ти върши, а какво се случва в ума ти. Наистина, изкушението идва отвътре и ти падаш отвътре. Затова трябва да направим допълнително посвещение. И според мен, един от най-великите пасажи в Писанията, който означава много, това е
Йоан 8:31-32. Много хора знаят една малка фраза от него. Истината ще ви освободи. Мисля, че това е един от най-погрешно цитираните пасажи. Той е като боен вик, но в него се казва, ако следвате учението ми, вие наистина сте мои ученици. И тогава ще познаете истината и истината ще ви освободи. Ако искате да знаете истината за своята сексуалност и за живота и мъжествеността си, то следвайте Христос. Отнасяйте се с жените, както Той се отнася. Почитайте ги, както Той ги почита. И живейте с морал, живейте като Негови ученици. Тогава ще разберете истината за себе си и тази истина ще ви доведе до свобода. Ще разберете библейската истина, която представя Бога. Ние не вършим святи неща, защото те са хубави и чисти. Вършим святи неща, защото Бог е свят. Не защото имаме истински и здрави принципи спрямо другите хора или съпругата си, а защото Бог е истина. Божията истина е, за която копнеем, която търсим или се надяваме, че ще стигнем в живота си до момента, в който ще я търсим. Ако живеем в тази истина, няма да съжаляваме. Аз насърчавам хората и всъщност във всичките ни книги изреждаме тези стихове, които се надяваме да им повлияят. Но другото е, че ако не вярваш, че Библията е истина, тя няма да те ползва много. Ако видиш последствията от похотта, маниите, сексуалната зависимост и изневярата в различните й форми, ако видиш и това, което следва един мъж и една жена, истински посветени един на друг, копнеят да стигнат по-дълбока интимност един с друг, първото ще ти се стори евтин заместител, а другото – истинско. С моя колега Дейвид бяхме в Канада и бяхме впечатлени колко много хора ходят в един музей с восъчни фигури. Попитах се, защо изобщо имаме восъчни музеи. Върнах се вкъщи и поразучих, що за феномен е восъчният музей. Казват, че по някаква причина, ако хората не могат да преживеят истинското, ако не могат да бъдат в спалнята на Мерилин Монро, намират някакво удоволствие да бъдат в перфектната имитация на спалнята й. Или ако не можеш да бъдеш близо до Елвис Пресли, защото е мъртъв, щом застанеш до точното копие, това ти носи някакво удоволствие. Много хора живеят в точното копие. Съвършение, почти съвършение заместител на истинското нещо. И това им носи някакво удоволствие. Но тъй като живеят в този тъй наречен свят на удоволствията, който постоянно се разлага, те никога няма да преживеят истинското. Това е тъжно. Мъж, който си мисли, че е много сексапилен, воден от сексуални пориви, никога няма да преживее всичко, което Бог е имал предвид за секса. Мисля, че това е много тъжно. И си струва да се откажеш от това, което си мислил, че е сексуалност. И да започнеш да я възприемаш от нова гледна точка. Обичам да предизвиквам мъжете, като ги питам. Ами ако грешиш напълно? Помисли само. Ако напълно грешиш и трябва сега напълно да промениш начина, по който си гледал на живота, живота на другите хора и на себе си като сексуално същество. Ако си готов за това, пред теб може да се открие един цял свят, свят на свобода от сексуална зависимост. Мисля, че не можем да прекалим, колкото и да казваме, че Бог те обича, каквото и да си направил или както и да се възприемаш. Повечето хора, зависими от порнографията, страдат от малоценност, защото оценяват себе си според поведението си, вместо според стойността, която Бог им е придал. Ето три важни факта относно теб, за които да помислиш. Бог е любов, затова любовта му към теб е част от самата му природа. Тя няма да се промени въз основа на поведението ти. Ти и аз, както всеки друг, сме съгрешили и сме под осъждението на всемогъщия Бог, който е и който живее в абсолютна чистота. Трето, за да реши дилемата, която грехът е причинил, като ни е отделил от Бога,
Той се въплати в лицето на Исус Христос и позволи на грешни човеци да го разпънат на кръст, като взе върху себе си греховете на света. С други думи, Той плати наказанието за твоите грехове, за моя грях и всеки друг грях. Той примири Бог и човека, като проля кръвта си заради нас. Премахна пропастта, която съществуваше между нас, като умря за нас. Пострада много, за да постигне примирение. Плати голяма цена и точно за това ти си му по-скъп от всякога. Той ти е изкупил със собствената си кръв. И макар, че все още да си в капана на греховността на този свят, Той протяга към теб ръка точно сега и ти предлага жертвата за твоите грехове. Той предлага на всички, абсолютно всички. Ако някой дойде при мен, аз никак няма да го изпъдя, казва Исус. Всичко, което трябва да направиш, е да се обърнеш към Него. Кажи Му, че съжаляваш за греха си. Пусни го в своя живот, за да те води и да ти даде сила да минеш на ново ниво на чистота, което не си могъл да постигнеш сам. Той иска да живее чрез теб. Звучи мистично и е така. Това е мистерията на светостта. Бог живее своя живот чрез нас. Вече не трябва да си сексуално зависим. Не трябва да бъдеш влачен насам натам върху въглените на неугасимите сексуални желания. Щом веднъж предадеш живота си на Исус, Той ще влезе в теб и ще заживее святия си живот чрез теб. И като продължиш да общуваш с Него, Той ще те пази да не паднеш. Когато падаш в една или друга област, Той ще е до теб, за да те издърпа от тъмните води на греха. Защо? Както казах, защото те обича. Започни да обичаш Исус и ще бъдеш свободен. Аз съм Дейвид Фостър за Чиста страст. Аз съм Джейсън Грейвс, втори водещ на предаването Чиста страст. Имали ли сте мечта толкова голяма, мислейки си, че ако Бог не я осъществи, ще пропадне? Точно това се случи с нас. Бог ни даде възможността да кажем на целия свят за силата Му да изцелява сексуално наранените и да освобождава сексуално вързаните. Сексуалната неморалност е вероятно най-големият проблем, за който не се говори днес, както в църквата, така и извън нея. Той е навсякъде от бордеите в Амстердам до амвоните в Америка. Доколкото знаем, ние си оставаме единствения редовен телевизионен глас за хора, които търсят изцеление и освобождение от сексуални грехове и рани. Всеки може да се включи и да намери надежда и изход. Сводници, жертви на трафика, порнозависими, транссексуални, хомосексуални, прелюбодейци. Бог иска да ги освободи. Всеки един от тях. Кажете на всички, които познавате за предаването Чиста страст и ни гледайте тук всяка седмица и по всяко време онлайн на purepassion.us.